базираното обучение, аз се надявам, че вече повечето случаи сте видели неговата сила и неговия ефект. Това, което ни е важно за нас, да може да ни научи да работим в екип. Казвам това, защото в едно съвременно общество, дори в нашата арт-индустрия, независимо в това специалност, индивидуалната работа вече последните години е много трудно, освен ако не те лансира някой или имаш някакъв сериозен финансов кръг, много трудно се пробива в големите конкурси, в големите проекти и в това, което прави света изобщо. И това е доказано от 15-20 години, че всъщност големите успехи и сериозните постижения се постигат единствено чрез работа в екип. Дори и в нашите среди, нали, много трудно, давна за Кърбъни в рамките на 19-20 век, онази романтична представа на художника индивидуалист, който е супер гениален и най-накрая някой го оценява, индивидуално той развива качествата си и е полезен с визуалната визията, която той представя. За това този тип работа в екип е много важен и съществен за част от нашата работа изобщо. Другия съществен момент, който смятам, че е много характерен и много важен за нас, е ние да намерим синхрона между отделните предмети, да намерим връзката, най-вече не да изучаваме само теоретично една област, а всъщност най-вече да видим на практика къде можем да я ползваме тази област. Или това знание, тази връзка между предметите, там където едно знание можем да го включим в реална дейност, която може да ни изведе един реален продукт, е много важен. Връзката с практиката, т.е. там да можем да учим чрез практиката. И това е много близко до нас, защото и всичките ни специалности, и трите всъщност, които имаме ние, те са практични, те са неща, които са свързани, така че ние ги правим за окото си, но ние ги правим всъщност със сърцето си. Не на последно място същественият фактор е връзката на всичките тези науки, които изучавате и от първия, и от втория гимназиален етап с изкуството. Това за мен е много важно. Ние да направим връзка, да си даваме сметка, че всъщност един бъдещ художник, който е с лоша, да го нареча, хуманитарна подготовка, няма шанс да бъде добър художник. Той трябва да знае, че всъщност големия автор, това е един грамотен човек, който има не само сръчност, не само око, не познава само технологията, но той има интелекта, за да може да разсъждава, да залага големите теми и да ги решава. Тези няколко компонента, които ви казах, за мен са много важни и съществени за нашето развитие.